Вуйчо. Ти може би знаеш, но според мен българския футбол в момента е една много смешна област. И бих желал да изпееш песента «Обичам те, мило» във варианта, който го изпя, когато събирах пари за футболния клуб Берое. И да поставиш на място и Левски, и ЦСКА, и Лудогорец вече трябва да го добавим, според мене. А историята с «Обичам те, мила»? Футболните, да. Идеята е, че там се събират пари благотворително, защото отбора играе мачка наред всичките, само че момчета не получават заплата. Защото спонсора там, генералния нещо какво, феновете го изгониха, защото беше някакъв такъв неясен субект. И събрахме пари за отбора, имаше там коледни премии и след 4 месеца станахме на, взехме купата на България. Е, супер, страхотно. И беше много як концерт. Целият град имаше хлебозавод да пусна хляб Берое. Смисъл, който купи хляб Берое, отива за... Абе, британска работа, казваме на самото начало. Дай песента сега да е. Песента е освен, нали, първите... Че преембил остане по-дълго. Ама това е целият номер. Защото песента е много кратка за това. Песента е безкрайно кратка и няма нужда. И след той е преембил. След той преембил няма да ви спе. Значи другите куплети падат първите, защото вече лирическият герой е сменил своята мила, своята любима. И следващия куплет е «Обичам те, мила, но ти не знаеш какво е ЦСКА и Левски да падат от Берое. Няма мое, няма твое, всичко е Берое, светът е на Берое, ние сме и всички Берое и пак «Обичам те, мила».